Ого. Сипи, сипи. Сипи. Повечко. Чакай. Чак за мен, благодаря ти. Айде. Шереф Ефенди. Хубаво кафе. С мед съм го направил. Я кажи сега, кой си ти, откъде дириш, къде ходиш, кого търсиш? Ти ми кажи, откъде си? Откъде идваш? Абе, аз съм от Ахисар. Ахисар? Тръгнал съм по Балканите да диря един мой приятел. Булгаристан знаеш съм ли? тръгнал, бе, Булгаристан. Аз съм тръгнал към Ахисар. Кой ще правиш в Ахисар? Абе, омръзна ми живота в България. Реших да отида малко там да поживея, да видя хората как са, как живеят. Нали знаеш, свят да видиме. Абе, да ти кажа, не е добре да минаваш през Цариград. Защо така? Абе, минах през Цариград. Един черен облак. Една черна птица разперила крила над града. Хората, мъка, болка. Честно, там съм тръгнал да ходя. Стой си тука, стой си на границата. А ти така на къде? Ти да видим мой приятел. Петър се казва. Петър? Да, а ти? Аз съм тръгнал един мой приятел да дира. На Средин Ходжа. На Средин Ходжа търсиш, а? Да. Ти познаваш ли хитър Петър? Може и да го познавам. Ти, я кажи ми, къде си тръгнал? Тръгнал съм към Булгаристан. Така. Няма да ходиш в България. Що да не ходя в Булгаристан? Преди една седмица дойде една птица и сте с едно огромно яйце, колкото една планина, и всички измряха, само аз останах. Затова съм тръгнал да бягам към Цариград. Къде си тръгнал ти към България? Да търся хитър Петър. Така. Петър Ефенди търся аз, Петър Ефенди. Трябва ми. Той не е бош човек. Абе, ти голям хитрец, ще се извадиш, бе. Абе, Естафрула, не съм чак толкова. Ах ти! Dünyadaki en bilgin kişi insanı sevendi.